Промените в ГЕРБ Димитровград са се отразили благоприятно на партията, доказва го вотът в неделя. Четирима абитуриенти от защитеното жилище в Хасково на бал при президента. Музикотерапия помага на деца с различни заболявания. На 27 май, добър вечер, гледате новините на ETV. Очаквам при вота на недоверие утре в парламента правителството да падне, това каза днес Димитровград Владимир Митрушев, народен представител от ГЕРБ. Според него вотът ще е проверка и за партиите, които в предизборната кампания за избор на членове на Европейския парламент са заявили, че са против правителството на Орешарски. Той каза още, че победата за ГЕРБ на изборите в Димитровград е оценка за работата на кмета и общинските съветници. 5400 гласа има ГЕРБ в община Димитровград, срещу 4487 за Коалиция за България за евровота в неделя. Благодаря естествено и на тези, които ни подкрепиха и които гласуваха за политическа партия ГЕРБ. Напукна всички спекулации, които в последната година, година и няколко месеца след парламентарните избори обясняваха надълго и широко, че ГЕРБ е партия, която си отива, че ГЕРБ ще бъде следващата партия след НДСВ, която ще изчезне от политическия небосклон. Напукна всичките процеси, които се случиха в ГЕРБ, резултатите са убедителни. ГЕРБ побеждава убедително в градските секции. Единствените, където има нисък резултат, са тези в ромския квартал Исток. ГЕРБ затвърждава добрите си позиции в селата в региона, като Добрич, например. Тези избори бяха изключително важни. Първо за мен, като председател и общински координатор на партията, и второ за самата структура в Димитровград. Говоря конкретно за изборите в нашия град. Резултата никак не е малък. Вие го видяхте всъщност. Резултата според мен реално отразява състоянието, в което се намира партията. Защото знаете, че от няколко месеца отново ми беше гласувано доверие и аз съм едновременно и кмет, и същевременно и общински координатор. В политическа партия ГЕРБ Димитровград имаше доста сериозни процеси, отново казвам, в рамките на една година. Тези процеси за мен бяха изключително оздравителни. Процеси, които са свързани с преструктуриране на партията, процеси, които ни дадаха яснота кой е в самата партия заради нея, заради каузата ГЕРБ и кой е по лични интереси. Искам да благодаря на целия екип, който наистина беше тук до нас и направи всичко възможно да постигнем този успешен резултат. И да благодарим също на жителите на община Димитровград, защото въпреки трудностите, пред които са изправени, въпреки ежедневните неприятности, които те срещат с огромните ремонти, които текат в Димитровград, те излезнаха, гласуваха и най-вече ни се довериха. Това е началото за ГЕРБ. Резултата трябва да се затвърди и увеличи на предсрочни парламентарни избори, каза Владимир Митрушев, народен представител от ГЕРБ. ЖП надлезът в Димитровград ще бъде разрушен в четвъртък, съобщи кметът на града Иво Димов. От тогава пешеходците ще могат да преминават между двете части на града само по построената до неделния пазар пасарелка, а автомобилите по обходен маршрут. Днес Държавната комисия прие изградената в района на неделния пазар пасарелка, която да поеме пешеходния трафик. От утре тя ще започне да действа. Разрушаването на надлеза е планирано за около 11 часа в четвъртък, като тогава ще бъде спряно и движението по булевард 3 март. Събарянето на надлеза ще продължи няколко дни. Миналата седмица четох изявление, че едва ли не от държавата зависи кога ще реши и какво ще се случи, нищо подобно. Разрешенията за строеж, както издаването на необходимите документи след завършване на обекта, се подписват от главния архитект и от кмета на общината. И аз съм в пълното си право тук насетне да дам разрешение за събаряне на надлеза. Между другото, миналата седмица с Терна имахме един разговор, който съм го спестил на медиите. Тяхното предложение беше да го оставяме за следващата година. Категорично съм против това, няма как да се случи и не е нормално и резонно. Възложих им да си направят сметката
Какво ще правят, какво ще струват. До средата на декември месец ние трябва да възстановим движението, дори и да няма акт 16. В момента правим необходимите подходи и в района на Неделен пазар, и от южната страна на пасарелката. Там ще бъдат изградени паркоместа, за да има възможност хората, които стигат до там с автомобили, да има къде да ги паркират. Благоустрояваме средата, но самият трафик ще бъде свободен от утре сутринта на западната пасарелка. Автомобилният трафик ще се пренасочва по околовръстния път или по булевард Христо Ботев, който минава покрай болницата. Разрушаването на надлеза се налага от мащабния проект за реконструкция и модернизация на железопътното трасе Пловдив-Свиленград. На мястото ще бъде вдигнат нов по-висок надлез, а край водната кула в Димитроград – ново модерно кръгово. Новия надлез трябва да бъде пуснат в експлоатация до 15 декември. Три дирекции социално подпомагане в Хасково, Харманли и Димитровград са обновени със средства по програма Регионално развитие. Общата стойност на ремонтните дейности е 211 345 лева. В Хасково са подменени дограмата и подовата настилка, направена е шпакловка и боядисване на стени и тавани. Ремонт в Хасковското социално подпомагане не е правен от поне 50 години. Допреди няколко месеца служителите работили на студено заради лошата дограма на прозорците. Сега обаче 23 стаи в дирекцията са напълно обновени. В нашата дирекция са ремонтирани общо 20 стаи на първи етаж и 3 стаи на четвърти етаж, които се ползват като работни помещения от дирекция социално подпомагане. Ремонтът включваше гипсова шпакловка по стени и тавани, боядисване на стени и тавани, смяна на старата дървена дограма с ПВЦ дограма и подова настилка, ламиниран паркет. Ремонтните дейности в трите дирекции са на стойност 211 345 лева. От тях 31 402 лева са държавно финансиране. Останалите средства са осигурени с европейски пари по проект. Ремонтът започна през декември и продължи до март, а през това време служителите на дирекцията не са спирали работа, каза Юджан Мехмед. 11 000 лева е загубила възрастна жена от Тополовград при телефонна измама, съобщиха от МВР Хасково. Вчера в районното управление в града за случая съобщила 54-годишна жена. Тя разказала, че преди повече от 20 дни на телефона на майка й позвонило лице, което съобщило на възрастната жена, че дъщеря й е приета в болница. За лечението мъжът поискал голяма сума пари. 77-годишната жена събрала всичките си налични средства, 11 000 лева, и след час ги предава на измамниците пред дома си. По случай е образувано досъдебно производство. Четирима абитуриенти от Хасковското защитено жилище за младежи ще присъстват на бал при президента Росен Плевнелиев. Събитието е традиционно и ще се проведе утре. Хасковските зрелостници ще разгледат експозиция в Националния исторически музей, след което ще празнуват в резиденция Боян. Това са Петър Киряков и Донка Недева. Заедно с още двама абитуриенти от защитеното жилище ще заминат за София, за да присъстват на традиционния бал за младежи в неравностойно положение, който дава президентът Росен Плевнелиев. За момента и двамата нямат въпроси към държавния глава. Да, аз много се вълнувам и очаквам да преживея същото преживено, което същото преживено, когато го преживях на бала фантазията. Искам да отида, да се видим с него и да се забавляваме. Точно не мога да кажа дали ще му задам някой въпрос и това ще стане като отида точно там. За нас е много хубаво да се срещнем с такъв голям човек, като президента. Все пак е държавна глава на Република България. Въпреки че с вълнение очакват срещата с президента, абитуриентите повече се притесняват от неизвестностите от тук нататък. Въпросът, а сега на къде, е най-важният за тях. Нямаме до кого да се допреме. От тук нататък ние сами трябва да се оправяме, нямаме рамо. Тъй като нашите родители, ние нито усещаме топлота, нито ласки, нито обич. Останалите деца, като нас го казвам като нас, защото ние не се различаваме. Може да сме израснали в институция, но да знаем кои сме, защо сме, какво искаме да направим извън институциите. Донка учи в професионалната гимназия по туризъм, а Петър в тази по лека промишленост. Тя иска да работи по специалността си – сладкарство, и да се установи в Хасково. Той иска да стане социален работник, за да помага на други като него. Смятам да се занимавам с социални дейности
тъй като съм израснал в институция и си имам понятие, общо понятие за децата. Най-основното, което искам да дам, те да усещат добротата, да усещат обичта и най-вече да им намеря подходящи, като бъдещ социален работник, да им намеря подходящи осиновители, които наистина ще гледат децата. Еуфорията покрай баловете вече е преминала, а зрелостниците са изключително благодарни на хората, които са им помогнали да изглеждат добре в един от най-важните моменти в техния живот. Проект на Търговско-промишлената палата помага за подобряване на социалния диалог и тристранното сътрудничество и практика в България. В рамките на проекта са изготвени три секторни анализа, отразяващи настоящата практика на тристранния диалог у нас. Проектът се реализира заедно с Конфедерацията на работодателите в Норвегия. Идеята беше с тези три анализа да се разгледат по-вдълбочинно отношенията между партньорите, да се видят къде са възможностите за подобрение на диалога между участниците. В резултат на 2-годишната работа по проекта е подобрена ефективността и прозрачността на тристранното сътрудничество на национално и браншово ниво. Освен това е повишена информираността. Специалистите са направили и доклад, който анализира колективното трудово договаряне. 20 души се явиха на приемен изпит за водни спасители. За да издържат теста, момчетата трябваше да плуват свободен стил и бруст. Курсът е организиран от Българския червен кръст и е с продължителност 20 дни. За да си участник в курса за воден спасител, трябва да си навършил поне 17 години. За непълнолетните се изисква и разрешение от родителите. Професията обаче е и една от най-предпочитаните за по-младите. Въпреки това, най-възрастният кандидат вчера след обед бе 38-годишният Пламен Фанджиев, който решил да се преквалифицира, а до момента бил международен шофьор. Да се възползвам от възможността да бъда спасител. Защо искаш да бъдеш спасител? На това време, знаете, че работа е... Решил съм. Изпита за прием в курса за воден спасител включваше плуване 50 метра свободен стил за 55 секунди и още 25 метра бруст. Инструктор на момчетата ще бъде спасителя с дългогодишен опит Димчо Димов. Занятията ще продължат около 2 седмици и половина, за да може пловците да станат водни спасители на басейн. Още толкова ще трябва да учат, за да получат квалификация за море и открити водоеми. С този курс е малко по-разширено обучението. Първо и второ е обучението е за морски спасители и за открити водни площи. А тук са специализирани само за аквапаркове и за басейни. Заплащането по морските курорти на водните спасители е около 800 лева. Освен това, те получават храна и квартира. Така професията е предпочитана от току-що завършили момчета. Преди няколко години и няколко дами изразиха желание да работят на плажа, но в последните две няма кандидати от нежния пол. Как музикотерапията може да помогне на деца с различни заболявания, демонстрира световно известният ритъм-терапевт Мартин Иванов. Той гостува в ресурсния център, като това е първото му представяне в Хасково. Демонстрацията бе проведена пред ресурсни учители от цялата област, както и пред деца с различни заболявания и техните родители. Единственият у нас ритъм-терапевт Мартин Иванов твърди, че ударните инструменти притежават терапевтична сила. Инструментите са по-скоро аксесуар. Аксесуар, с който може да влезем в по-дълбока връзка с себе си и по този начин да вървим в посоката на позитивните промени. Естествено, че всичко се обяснява с вибрациите. Вибрациите, които са около нас, които създават всичко, което е видимо и невидимо. Дори микрофона, който говорите в момента, и той вибрира на определена частота, въпреки че изглежда материален. И поради факта, че всичко в нас и около нас е вибрация, и когато свирим на ударни инструменти, ние създаваме тази вибрация, създава реалната възможност да създаде една такава позитивна и лечебна вибрация и ритъм, с която да работим в различни казуси. Продължаваме това, което правим в момента. Вие продължавате, аз ще говоря.
Терапията с ударни инструменти дава големи резултати при децата аутисти. Според Мартин, аутизмът не е болест. За мен това е състояние на съзнанието или именно това, че децата аутисти вибрират с една по-различна чистота от така наречените нормални хора. Един опитен специалист има възможност чрез ритъма да влезе в тези вибрации, на които вибрират децата аутисти. И вече в една такава ситуация, в едно такова пространство, което ние сме техни гости, а не те са наши гости, ние може да работим с тях. Според специалистите, постепенно чрез ритъм терапията децата стават много по-контактни и самоуверени. Методът може да се прилага при различни заболявания, например синдром на Даун, детска церебрална парализа при хора с увреждания. Така те могат да повишат своята концентрация и да се научат да общуват с околните. Започвайки от нашия таван с 4 удара. Внимание сега! 1, 2, 3. Смяна! Сега наляво. Силно се надяваме това да бъде разпространено сред всичките наши 56 ресурсни учители в областта. Искам да спомена, че в ресурсен център Хасково разполагаме с музикален кът. В този музикален кът имаме йоника, акордион, тарамбуки, барабани, ред такива неща, което води и така мисълта, че наистина ние залагаме на музикотерапията изключително голямо значение. Музикотерапията е широко използвана на Запад. За да има резултат от нея обаче, заниманията трябва да бъдат постоянни, поне веднъж седмично. Най-добрата ни ракета Григор Димитров отпадна още в първия кръг на турнира Ролан Гарос в Париж. Хасковлията загуби с 4-6, 5-7, 6-7 сета от Иво Карлович. Това е първият случай, в който Гришо отпада още в първия кръг на турнир, откакто работи с Роджер Трашид. Противникът на Хасковлията Карлович доказа, че притежава един от най-силните и неудобни сервиси, след като наниза общо 22 аса, а Димитров само 11. Гришо имаше да защитава 90 точки от достигането до трети кръг на миналогодишното издание на Ролан Гарос, а това може да доведе до спад на няколко места в класирането му в ранглистата. Така пък приключи и сезонът на клей за Григор Димитров. Така се разделяме. Още новини може да видите на страницата на ETV във Facebook. От екипа ни спокойна вечер!